Казали къде устата. Може как искаш ти отдеса, половина да се въргат. Хората чакат да се въркне, да стане 8 и половина тогава. Те и Янко Джамбал едното. Живемо, кучо! Живейте! Хайде, мани ги тия камера, стига се снимава. Що? Защото почна да набазикат. Почваш да се появяваш по интернет, ставам си медийна звезда. И какво лошо има? Ще почнем да търсим автографи, ще почнем това. Не ставаш популярен, повече от преди. Аз съм си, когато трябва да съм станал популярен. Между другото, тази популярност може да донесе пари. Другия път. Да. Можеш да влезеш и в политиката, което ти много искаш. Не, неща. С беглуци неща да се занимавам. Два път говорихме, че ти го каза. Само един куршум. Един патрон и ти... И няма моля ти се. Няма моля ти се, няма не дай. Само трепане трябва да има, иначе Трепане... не се оправи иначе. Закачан на чангеля, лабут, без да казва за кого бахтеш. И тогава, тази нация е дива татарска нация, иначе хубаво няма са. Моля, ще обичате ли? Той вика, не, няма да обичам. Моля, ще влезете ли така да стане? Не, няма. Онова ние ще го направим наобратно. Да го правите, едете си майка, тъй къде хората се дръпнаха, а калите избягаха на запад, другите се скриха вкъщи и курас. Двойка живи пролуци, лудата гимназия се показа. И сега глупако си, днеска го прави, утре иди оттам, гледа го. Това нищо не стана, ке го разваля, развали го, другия ке го направи не така. Направите го, пак го направят, па забравили нещо, не знаели какво да направят, пак да го разрушим, ке го направим сега, така е правилното. Всяко едно нещо се прави по 150 пъти и накрая никакъв кур не става. И затова България нищо не мога да направи. И няма да има прогрес и тая. Двойка си, пролуци от селата, фанати, като го видиш главата му, като пляска на коруче лек, държали го се легнат на таликата, нямал кой да го изправи да му расте правилно главата, той си показва, че му къл, нищо не става от него. Сплескана му главата за таки, няма хай. Нищо не става от него. Разсъждението е само в една посока. Едини и дръскани. Чист сръв. Тая иска Чичо Хитлеровия патрон. СС, Жутстаген, те шилес, дете имат карта на гилзата, бам! 25 синки в главата и го прата и тая. Няма никакъв хаир от това. Аз часовникара века, Фодрин кипи живот. Той не само в Одрин, навсякъде кипи. Само тук времето е спряло и е умряло. Същото е. Нищо. Къде е там? Там има такова. Вика, никаква работа не става. Няма, работилничката. Купихме една батерика за 5 лева. Беше ми спрял часовник. Много се оплака. Кой да се оплаква? Той да е, ти всички се оплакват. Да спря всичко, никой нищо не работи, няма пара, много ясно, че ще замре и търговия и занаяти и всичко. Те мислят, че като ги държат в ОББ и първа част, не знам къде да ги изпокриха мошенниците и работа ги тръгне. Те имат пари и народа ке живее. Нищо не става. Да, вика в Турция, аз от границата започват малки предприятия, фабричка, цехче, хората работят. Работата ама му плащат, не го лъжат. 1100 Знаеш какво каза? 1100 минималната пенсия, а заплатата 1200 може би каза. Къде нищо не прави, не работи. Минимална, максимална 600 евра му дават безработен. 600 евра безработен. Навика на работа, които са. Лирата е, тя лирата е лев. Я никъде не работа. 80 стинки. 80 да е. Дай да бъдат 500 лева на мен като безработен. Знаеш каква е хорото? В министерството им плащали по 8000 лири. Държавен служител. Нищо не им плащат. Нашите крадат по 100 000 на месец.
5000 заплата, 6000 от борда на директорите на то, от управителния съвет от едно, от другия тук, под масите в пликчета, които не ги фата камерата, които не ги регистрира фотоклетката и накрая дойде ли петък, те тръгват да търсят Боровец, Цинкория, не знам къде, Джамкория и почват да търсят къде е имало лайф. И това е. Че на това било темно поглед, Соня не могъл да се уреди, нямало табела. Ето майката да върда замикаля там, като му е без глава и сто. Поглед се, това е темно, той го е в главата. Ти нали си наеден, но правя, ето майката други. Край, това е. Никой за нищо не мисли, само него си гледа. Спасявай мене си. Ама тук няма пари за това. Хората стават много ли да ги дадат тя пари на хората? За кой ги прибраха? Ще се раздвижи икономиката, се раздвижи и всичко. Те обърнете ги в долари, обърнете ги в марки, обърнете ги в евро, па в долари. Надувайте момчета, надувайте парчета, надувайте момчета, надувайте парчета, хората се изтрепа да купуват на 5000 лева за долар. Но няма пари и накрая ги смъкнаха на 1600. Какво стана? На народа парата и от банки, и под дюшеци, и под въздавки, и под буркани, който всичко изгоря. Всичко изгоря. И сега мутрите имали пари, карали са, блъскали с крокодилите, наглите, крокодиларите, биларите, батяли са, трепели са. Те перат парите на маленьките комуничета, на синовите на Цалов, на Тано, на Драгойчев, на Цола Толова, на тая, на она, перат им парите и накрая като перат парите, пратят те тяхния човек, един му гръмни един патрон, много да им хлопи, да не знае и край. И оттам стават и убийства, и дилърста, и работи и такова всичко. Те като му перат парите и му гръмнат един патрон, до 2 часа е умрял. Кой да се разправяме? На другите, които вземат властта, сега път те и захватат да перат, да правят, да стигнат пълния колко били накрали и те да се изравняли с тях. Да са наредали и те на общинския президиум Бамборовец и Пампоровец, по Чамкориите, Враня, Цране и те няма да го прави България. Те всякой гледа колко може още да крадел. И тая. Но не остана вече. Как не остана? Има геотери още са крадени. Ние сме продадени веки. Какво? Някой търси ли те, работиш ли, не работиш ли, осигуряваш ли се, внасяш ли, запас отиваш ли, не. Никой не го е кахър. Значи, какво става? Сега си умрал. Да, за тебе ти си един впрегатен кон. Една дамлия трябва, фърга му да иде и кот може струча, дигне му цените, дигне му гъста, дигне му бензина и препускай доляри. Тръскай кантармите, давай, препускай. Препускай, ама няма, накрая ки запреш. Гледан може да препускаш. И вика, ресторантите замряха, та замря, това замря, му буде, даваш ли пара нещо, платаш ли? Не, всякой отрязан от всякъде, всичко съкратено. И от деда вземе парите да иде на ресторант. Той не може да се чуди днеска за ляпото за олио. Имат 3 лева и ги циска свила, ги вързва ги на възеличе. Толкова, 3,25 едно ще олио. Той ги свила и ги вързва на възели, вика, тази чер може да няма, утре веки трябва да купя олио. Няма не става, без пара нищо не става, бе, човек. Спираш на едно място и край машината се връща назад. Тая няма. Те търсят комунизъм и социализъм, всеки ден е заведение от 8 до 10 цъга и кавалики свират бонаците. По 3 плодови, салата руска с 4 кебапа и 8 газирани води. И ки думкат, и ки пият. Руфинка, лапка, лапиле, и ки налягат. Няма да умре. Няма 18 синки кебапче и ракия 35 синки. Сършата хора. Ние бяхме ученици, излизаме и се навираме на нощно кино. От 7 часа влизаме до 9 половина на кино, да изземеш от бонаците, до тогава няма места да да седнеш, да пиеш една бира, да събрати с артистите и кръщно да изпущи по една цигара. Всичко заето. Република свират, идеш Марица, всичко пълно, кажеш, налягат, никой не се отива, имат пари. Взима 80-90 лева пенсия, ама тя става пенсия, той може да се посаре. Не мога да изде. И като оборота вари, се отчита, описва се, утре вечер, пак писва. Писва. Защото нямаше стоки. Имаха свободни пари от там. Имаше стоки, колкото сега имат. Ние пари ще да ми свършат за 3 дена. Амба, чакай. Нищо не мога да ми свършат за 3 дена. Всичко беше стотинки, бе, Сергис. Баничка мелинка 10-15 синки, 20 синки. Един хляб е такъв, беше 26 синки. Чипове 15. Овчето беше 2,60. Ниското също беше 1,40.
1,40. Ами в комисиона Ама го беше нямаше. 26. Само, че го А нямаше. пък как го нямаше, алите пари закачане, така иначе ангелите в хладилните витрини няма кой да го вземе, бе. София все нямаше. София нямаше, но тук може да има. Имаше навсякъде, бе, всичко имаше, бе. Няма. Всеки Някой седта иде в работа. провинцията донесе. Добре, баба ми, що купваше София да купува пресно мляко сутрин в 7 ли? Ам що така ми е толкова? Не, Прасно мляко млякото има свършваше цале. на обед. Има всеки ден мляко и постоянно, няма кой да го купи. Сега една пострагореца хосамца, розвали на нагорката, ки донесе. И носят 10 каси, шишета по 2 кила. Тогава. Еми и тогава пак имаше в Свиленград, имаше 10 000 крави, човек. Как няма да има мляко? И в магазина. Баба ми търчи да купува в 8. Еми баба ти като ги мъчали да ga бжее, тя не бжеяла, сега на бъртни години, ки пие на 103 години, като смок мляко. За къв кур? Ки станеш на 22 пут, като ти ги стане старо 5 синки. Няма да стане нищо с таки сол мляко и прасно мляко. Хората искат да